На финала сме на една много странна предизборна кампания, в която чухме адски много политическо говорене, но нищо съществено по темата за транспорт, освен обещания за светлото бъдеще. За разлика от всички популисти, които ни заливаха с скъпа и лъскава реклама, аз бях заед с това да решавам реални проблеми на терен, поставени от пътниците, от водачите, от гражданите, на които им писна да стоят на спирки без навеси или на изпочупени спирки. Вярвам, че разумът в неделя ще наделее и че ще излезете да гласувате. Защото ако за кмет има поправителна сесия, т.е. балотаж, то за Общинския съвет втори шанс няма. Каквото изберем на 29-ти, това ще ни управлява в следващите 4 години. Аз съм доказал, както на колегите си в Столичния транспорт, така и на гражданите, с които си взаимодействам от 2 години като експерт в Комисията по транспорт, че работя на терен за решение на всеки един от поставените проблеми, свързани с моя ресор, с който и се кандидатирам за общински съветник, а именно транспорт и мобилност. Днес завършихме един много сериозен модул от моята работа, именно възстановяването на гласовото оповестяване в над 70% от транспорта, където то се обезпечаваше през АВО-системата, която вече е в историята. Както пръв сигнализирах, Центъра за градска мобилност абсолютно непрофесионално и лаишки решиха урволешката да се оттърват от старите АВО-таблети, с което да прекъснат информационното обслужване на хора, които не познават градския транспорт, на хора с зрителни увреждания, а всъщност и на редовните пътници, които често се ориентират по гласовото, особено когато отвлекат вниманието си по един или друг начин. Оказа се, че решението за гласовото оповестяване минава през експертно говорене, минава през техническо решение, което е лесно приложимо и най-вече минава през това гражданите да дадат своята обратна връзка, какво би им било полезно в новата услуга. Потърсихме съдействие от фирмата изпълнител на новия АВО, която откликна, искам тук да отворя скоба, дори в почивните дни, и работихме заедно, както за новата визия, която водачите вече виждат на своите терминали, така и за гласовото оповестяване. Решихме един проблем, който с InfoSystems се боря да бъде решен от 2019 година, от когато всъщност започнах активната си работа на експертно ниво. Първо като независим експерт, след това в работната група по системи за пътническа информация. Става дума за крайните спирки. Ако за някой се струва, че съобщаването на крайна спирка е лукс, всъщност се оказва, че за водачите е решение на проблемите, особено при частичните курсове, където често има колизии с пътници, които, както знаеме, е нормално да си помислят, че водачът сега си е измислил, че превозното средство вози до определена спирка. С решението, което заедно намерихме с колегите от фирмата изпълнител, този проблем вече отсъства и в рамките на следващите седмици започваме поетапната инсталация по превозните средства. Смятам, че водих толерантна и най-вече фокусирана върху реални проблеми кампания. Благодаря и на моите опоненти, че се въздържаха от това да ме нападат безпочвено. Защото смятам, че в политиката най-важното е какво предлагаш на хората, а не каква кампания водиш в рамките на един месец. Ние имаме 4 години, в които трябва да работим, в които трябва да изпълняваме поетите си ангажименти пред гражданите, в които трябва да покажем, че гласовете, които те са дали за нас, са основателни и не са хвърлени на вятъра. Аз влязах с ясни ангажименти, а именно те са да работя за подобряване достъпността на обществения транспорт, да работя с гражданите, с водачите, с сервизните работници от градския транспорт, за подобряване условията на труд, за подобряване процеса на работа и най-вече за решаване на всички тези натрупани с години проблеми, вследствие от случилите се една след друга кризи. Кризи, през които ние все още преминаваме, кризи, които продължават
да стелят тежката си сянка над цяла Европа. Вярвам, че поетите от мен ангажименти ще бъдат изпълнени и заявявам това, че ще има отчетност, ще има редовни срещи с гражданите и най-вече ще може всеки един, било то гражданин, колега или друг от членовете на Общинския съвет, да седне с мен, да обсъди конкретен казус и да намерим неговото решение. Смятам, че транспорта не трябва да бъде учебна кола за популисти, за дилетанти и за хора, които просто искат да се доберат до някаква власт. Не намирам мястото в Общинския съвет за власт. Всъщност това е изключително отговорна позиция, в която основният фактор е да работиш за това, за което си избран. Смятам, че един общински съветник не трябва да се дистанцира от обществото и от живота, защото именно чрез активното си участие в обществените дейности той може да види къде какви проблеми има. Искам да кажа нещо много важно и на водачите. Понеже, колеги, вас ви експлоатират много сериозно на политическа тема и се заформя един, не мога да го нареча и корпоративен, а по-скоро режисиран вод. Помислете дали тези хора, които днес ви обещават светлото бъдеще, утре ще ви дигнат телефона. Дано не съм прав, но практиката е показала, че хората с костюмчетата обикновено след като се качат горе, забравят бързо своите обещания. Видяли сме го не един, не два, не три пъти. София има нужда от експерти на всички нива. Има нужда от хора, които знаят ясно проблемите и най-вече могат да работят за намиране на тяхното решение. Вярвам, че в неделя ще направите правилния избор, за да продължим започнатото в транспорта.